Wow. Здравейте, дами и господа, видяхте първо на кочетото финала на голямата игра, което по начина по който завърши, според мен е... Втори елен. Ще има нещо скрито там. Тази светлина, която премина, начина по който завърши всичко. Може да очакваме втора част. Искаме втори елен. Още печени елен трябва да има този свят. Сигурно си измисли нещо. След това видяхте и Мит как ги пръсна с последното си клипче, което направи за снегови плевове. Така. Тук си говоря с Хилисънг, между другото. Понеже става въпрос за... само фидвам, казвам. CSGO School няма да има. CSGO School няма да има, колкото да ми се иска. Не мога да ви покажа нищо на CS, съжалявам, аз съм просто един траш там. Значи на лига не съм, но не е същото. Малко поговорим и си така, за като си пишеш, да. Тук се разбирам. Общо взето, как ще премине Лига Legends School днес? Никола ще спектейтва игра и да. Съответно ще коментира, нали, грешките, съответно някои отбора или позитивните страни, кой как е реагирал, защо го е направил. Много точно на време ще започне този скул, защото отбора на Savage Soul, Headshot BG, в момента играят на турнир Go for All и те се намират в момента в Champions League, което означава, че играта ще почне скоро и това е доста интересно, защото там ще видим наистина high level така play, тъй като те са доста добри играчи в отбора. Хилисък също каза, че ще ги... Да, понеже никога не може да върши две неща едновременно. Аз мога само да ям и да пия примерно едновременно. Ще спектейтваме Savage и ще коментираме играта. Да, там ще мога да ви обяснявам по, нали, защо го правят това, къде ще ларнат и такива неща. Както видите, аз не съм играл лига, това тук дори не са мои игри. Някои хора ми играха с акаунта. И за това имаш само викторите, нали? Явно те, които си играят с акаунта ми са добри, бе, какво? Момичета, момчета, моят акаунт е малко като, не искам да кажа, нали, като лека жена е. Много хора минаха през акаунта ми, за да ми махнат 35 довижда мистер Елиан. Който си напуска кораба. Да, той напусна кораба, само трябва да ги малко отвънка, да не го причакат някакви изроди с уродски ръце. 35 игри имах така restriction, които трябваше да спечеля нормал драфта. Можеш представя за какво мъчение беше. Ими като си токсик, например, ще страдаш. Съм направил 20 от тях от тези 35 и исках да си нарежа вените. Смисъл, буквално. Тук е после се отказах от да игра някакви други игри и ми предложиха разни хора да ми играят с акаунта. Викам, окей, защо ми настояваш, аз проблеми нямам. Извода, че не трябва да си токсик, Никола. Аз не съм токсик, виж, иконката ми много е важна. Unicorns of Love. Други отбор, който ми е любим, корейски, беше Samsung, но винаги ми е било, чакай само да го намеря, ето, CG Entus. Видява много иконки, имам само да си сфукам, нали, в бързината и махам. Добре. Четохме. Как се движиш, момчета? Champions League са още? Да, и не мога да спектейтна. Така че трябва да изчакам още малко. Да. Сега ще даже пиша на Savage Soul, скоро ли започвате играта. Ето. Почти вече може да върши две неща. Коя дивизия завърши? В миналия сезон е? Голд. Общо взето. Ето някой каза, аз играх с едно момиче, беше от твоя акаунт. Ти казвам. В акаунта ми играят хора. Много. Да, но аз завърших Голд. В League of Legends много давно играх по-сериозно. Сега вече е хич. Концентрирал съм се върху други игри. Ако мога да се кажа, концентрирам в свободното време, което имам да играя. А ти? Скоро? Нещо сериозно? Ами аз си завърчих там Diamond, не знам кой, 4 ли бях нещо, свързва, въобще не ми се играеш, нямах на мен да играя. Сега не съм си изиграл, както виж, нито една игра нямам направена още на акаунта си и не мисля скоро да правя. Смисъл, ще изчакам поне 2 седмици още, за да си почне да си правя игрите. Първо, за да се отсеят хората, нали, там всеки да си да като принадлежи, така да кажа. И после най-вероятно ще игра, ако може, аз всъщност знам дали мога да си играят 10 игри дуо. Могат ли или не могат, аз не знам. Някой ми каза, че не могат да си играят. Ще пъде не могат. Ранките игрите дуо, което е малко странно.
Но смятам да ги... Ако може Дуло, ще сигурно ще играе с Ghost Raccoon пак. Би трябвало да може, то пък да не може. Ми не знам, някой така казва. Ма би трябвало да може, да. Защото Soul Duel е, в смисъл, Soul Duel Q е едно и също. Да, да, но става просто нещо, като си на ранкет, нямаш уж дивизия и не мога да играеш Duel с някой. Не знам. Не би трябвало. Някаква е така тъпотия беше. Нищо казва, че скоро някой... Чай, ние кой сме? Ние сме 25-ти, даже преди 3 дни някой влезе от акаунта ми. What? И с нами при това. Да. Човек ще каже, че съм аз. Не, да. И лъжа, нали, че не играя. Че лъжа, че не играеш никога. А, ингеймса. Ще пусна спектейта. И ще имам минута и 40 секунди да поговоря за героите. Не знам също кой отбор играят Хъсбука, но ето това им е състава. Хили Санктолог ми каза, той има между другото близнак, не знам дали знаеш. Така че ще гледа близнака си, предполагам, че брат му играе някой от тези игри. Не знам кой е. Може би сапорта. Сега ще го питам. Брат ти сапорт ли е? Но виждаме Ари, Лисин, Калиста, Стреш и Гнар. Всичките герои са тиер 1, включително и Калистата. Просто тя е много труден герой. Видяхме вече в LCS, тогава мисля, че Фриз изигра Калиста, тогава обаче те паднаха, ако не се лъжа. Гнар е един от така от пикваните и баманите герои, съжаление не мога да видя кои герои са баннати. Да, брата на Хилисън всъщност е Юби, или това е Треша. Треша. И двамата играят Треш. Какво съвпадение? Кръвта вода не става, Никола. Да. Тук виждаме ето го Грейвс, който ви казах, че ще го виждаме почти във всяка игра и не само в Елсия, самието и във вижте в друг вид компетитив. Ориана, която е винаги била доста силен пик. Тук интересно, че има Нидали, Олф Джунгъл, който и това го видяхме. Мисля, че Хоро игра тогава, защото му баннаха някакви герои. И разбира се Моргана, която все още се играе, но не чак толкова често. Все, сега ще си играе между другото Леона по-често, я гледам, че играят хората, но тя винаги е била силна. Не знам защо, защото хората твърдяха, че примерно герой като Моргана е каунтер на Леон. До някъде е така, но ако се таймваш правилно магиите и всъщност и Морганата го играе правилно, защото повечето Моргани, нали, ще се шилднат на твоето Е, което ти само се дърпаш. Ако не ползваш еднага кюто на Леона, може да отидеш до AD Carry-то да му набиеш на него. Така че има различни видове плейове с героя. Примерно един Треш също се води някъде каунтер на Леона, но на 6 лева вече Треша може да умре доста бързо от Леона. Тъй като там вече Леоната направо мога да пусне ултимейт върху него и тогава разкочи с AQ. Иначе това Треша мога да те бута с Булдман, виждаме Калиста. Треша мога да те бута с Флей. Ти не си Нами плеер? Нами, да. Нами Браун. И Тимо. И Тимо, най-вече Тимо. Браун? Играеш Браун? Да. What? Даже износих също една игра. Защо играеш Браун? Мисля, не че има лошо игра, но ме защото... странно момиче да играе Браун. Ходор. И слагам устати на порото. Как да не го играя човек? Ти луда си. Не бе готин, защото аз повечето пъти играя много йоло и се фърлям. Ма на момента, защото ти примерно играеш двете крайности. Играеш Нами, която седи отзад и играеш Браун, който влиза на отпред. Просто ми харесва стила на игра. При нас героите, аз затова обичам да игра, моя стила да игра по-пасивни такова, сапорти. Аз затова не обичам, въпреки че има най-нови игри с Треш, не обичам да играя Треш, защото малко много влизам вътре и ми е малко кофти. Леон е единствен герой, който обичам такъв да игра меле. Мен пък Леон не ми допада като геймплей. Леон е един е така от най-силните и един от любимите ми, нали, сапорти. Най-любима ми е Джана с Нами. Лулу също често почва вече да си играе. Видяхме го няколко пъти, Unrated вече го взима. Мисля, че някой друг беше взел Лулу, ма не помня кой. Трябва да почне да си пише вече на някакви листчета нещата, че забравям. Чувствам се стар. Аз нами игра доста агресивно в интерес на истината, понеже съм сравнявал на ти как те играш, с какъв билд и аз. Няма да коментирам играта, както коментирам турнир, не очаквайте нещо да изригвам, да се надъхвам. Ще обяснявам просто как се развива играта, какви лардове се поставят, какво кой някой трябва да направи, грешки и така нататък. Така че това е цяло обучение. Няма да ви хайпвам твърде много. Да викаме и така нататък. Виждаме разпределение стандартно, всеки ще вземе позиция. Сол ще гледа горната страна. Тук пилот на Крути ще гледа някой, кой е случайно видне. Мида седи на мид. Даже много често мидленерите слагат ларда тук. Орианта може да сложи тук, Арито може да сложи тук. Виждате Треш къде станал. Въобще всеки един коридор се пази, за да няма евентуален инвейт или нещо такова.
Ето го първия лард, виждаме за червените. Савич Сол вече е поставил неговия горе. Долу също е поставен. Въобще в началото ще има лардове, за да няма, както казвам, или late invade, или нещо от този сорт. Но Гнар също, Нидали и двата героя са рейндж, нали някъде, защото Гнар по ново време ще стане меле. Но ще видим. О, ще има лейн свап. Да. Също ми е интересно да погледам малко повече Калиста. Имах възможността, нали, не аз да игра с него, но да съпортвам Калиста с Браун. И много добре ми се получаваше комбото. Калиста ме хвърля мене в мелето и аз с своя ултимат съответно. Да, и изсреждаш всичко. Когато лейн свапът е в соло кю, не е много препоръчително, защото хората там не знаят как да го направят правилно. То дори някои отбори не го правят правилно. Ще видим дали сега Headshot BG са гледали достатъчно как се прави. Тук виждаме, че ботлината всъщност, която ще е топ, ще вземе експириенс от жабата. От жабата, да. Ти каза, че искаш да гледаш Калиста. Интересно при нея е, че тези, които наслагва... What? Bad? Okay, man. Bad description. Да. Много интересно, що се бъгва явно. Мога да го докладвам на Riot и да ми дадат кинти все едно. Намерих бъг в герои. Тук е доста рискован трейд сега от арията, защото втори левел Лориана трябва винаги, това съм казал и на моят стрим, когато правих такива анализи на хора от чата, избирах от бронз до голд и обяснявах на хората, нали, такива прости неща. В случая тук арието беше първи левел, Лорианата беше втори, това е много голяма разлика и не случайно загуби трейда с Лорианата и виждаме, че вече си попва всичките полшенки арито, за да са на нея, докато вариант се още има, но ето това виждаме ранен ганг на... Хубав ганг. Ако не се беше получил, щеше да е малко или много назад ли сина, но сега тук поне прешера, който беше върху арито, го няма. И сега тази Ориана ще играе много по-предпазил, защото няма флаш. И това трябва да го имат предвид. Да, този сол е принуден да флашне. Малко ненужно отиде напред. Така както казах, лардовете по мапа винаги са много важни. Трябва нон-стоп да поставяте лардове. Не само саппорт, че от много хора смислят, саппорта трябва да лардва. Да, той трябва да лардва до голяма степен, но всеки друг това не го извинява да не лардва. Включително и AD Carry-тата съм виждал, които си купуват по два ларда в себе си, когато имат слот. First Blood не го видяхме, но Орианата нямаше флаш, така че хубаво го е убил Арито. Олаф се беква обратно към базата. Ами да, той ще е една идея, може би по-напред от Исина. Експириенс, но... Май не... Да, бе. Тук сега ще обере също. Горе са направили кил. Ох, ще трейднат обаче. Когато стават такива лейн свапове, хората доста често се объркват, не знаят какво се случва, как да го изиграят. И сигурно с малко хаос ще има на мапа и ще видим, но Гнар, самото комбо, ще ми как ще го изиграят, Headshot BG, защото никак не е лошо. Калисата е взела треш и може да хвърля треш вътре в отбора, това означава, че веднага мога да влезе вътре с кутия или с флей. Ще видим как ще го изиграят. Арито е много силен асасин, Гнара е много силен наклона черта фронтлейнер, когато стане мега Гнар. Гнар на такъв лейн слаб е много хубав, защото бумеранга хем има малко кулдаун, тук сега с соло не знам, много демидж ще поеме. Прекалено много. Ненужен демидж. Беше това. Циганка тук е хубав. Ари чарм. Това, което казах, Гнар е хубав на лейн слаб, защото бумеранга му позволява да фарми от много далечна дистанция. Магиите му не искат мана. God damn, този демидж. А това ще бъде AP Needle. Хубава кука сега от Юби. Да, ето виждате какво се случва по лейна. В смисъл, Грейв се оставям долу, за да събира експириенс и фарм. Абсолютно безплатно, защото този Гнар рано няма какво да направи. Сол дори се е принудил да вземе два клот армора. Единството, което иска Сол в момента е експириенс. И чатпат, ако може да се добере до някой крип. Защото виждаме, че не може много лесно. Може и да умрат.
това ще умре. Да. Този Байн, ако беше хитнал междуто на Моргана, щеше да трейда да вземат кил, без да умира няма, да някой от тях, че се обърках съвсем с изречението. Всичко наред ли? Не. Сега в тази ситуация виждаме, че е направил Лиси на Рейнджерс Трейлблейзър. Тази Ориана отново е хваната. Отново няма флаш. Трябва да ги имате преди те неща. Този Уарт, реално, който е поставил Орианата, какво вижда? Нищо. Вижда ето това. И виждате как Лиси не идва от тук и я ганква зад нея. Мисъл, такива лардове по някакъв път са идейни, но само в началото. След това вече този лард на абсолютно никаква роля според мен не играе. По-добре да ларднеш тук, примерно. Някои хора лардват е тук дори. За да бъдат още в началото. Може да ларднеш тук, ако топлейнера както е тук е ларднал хубаво. Защото този лард дава доста информация. И реално ако ларне тук Орианата, този или син откъде трябва да ганкна, нямам идея. Доста далечна дистанция, трябва някакси да заобикара. Трябва да ганкна отдолу. Където вече пък тук много често има пинк ларт, тук също има пинк ларт за червените, защото това е гората на сините. Морганът е доста цели тези байндове. Само че тук ще получи много демидж, защото не беше в позиция грейпса да фолне. Но да видим от този ром на треш. Тази Ориана има флаш този път, ползва го, но веднага куката. Тук ще умре. Също жива. Ами да, ето какво прави липсата на Ward. Ето този Ward отново не дава никаква информация. Мисъл, ще види, да, ще види до тук. По принцип не може да се прокара Лисина от тук, защото ще го види Ward-а. Но пък видяхме откъде дойде, всъщност някъде отдолу. Не знам, Ward-овете са много важни, тук виждаме много голям ром на enemy отбора. Тези са много яки на кристи, които скалпват, а са безплатни Ward-ове, така какви. Обикалят. Не само, те не са статични, обикалят на всичкото отгоре. Много са готини. Как всичко е довижен и мобилност, поне на това разчитат. Ето, за това говорихме, но много хубав шилд от Морганата. И все пак не няма. Или? Екзолс, ето го и ултимейта на Моргана. О, тук много лошо се получи за хетчот вегета. Сега ще умърти още един. Тотален аутплей на Морганата по много хубав начин го изигра, не знам. Грейв всъщност много хубаво калистата, видях какво стана, метна треш както очаквах, обаче Морганата веднага реагира с шилд и нито една от магиите на треша не се активира, нищо не можаха да направят, да затворят Грейв си да го убият. И Грейв се спаси, даде даже взе 2 кила, което е много лошо. Виждате и разликата в криповете, 30 CS е огромна разлика. На тази минута Грейв са фарми добре, в принцип. Тук виждаме, че сега ще вземе още лофни. Прекалено агресив, my friend. Не се краде толкова лесно. Това е грешка, която е типична solo kill грешка. Не мога да правам дори, че някой мога да го направи на турнир. Това нещо е. Окей, да, сложил си Ward тук. Имаш Ward тук. Само че той беше отишъл горе и го видяха, че е горе. И ако са умни хедшот БГ, което го усетиха, че Офа е там, той тук след това трябва да реши какво да направи. Ако има таймер или вижда всъщност, че се спална буфа, той отиде директно да го вземе и той не беше на много кръв. Видяхме, че умря от нищо буквално. Не им трябваше много, за да го убият. И такива грешки трябва да не дават, защото беше напред тима, а сега даде на Калистата, а Калистата беше назад. Тя все още е назад. Но ето сега този дабъл бъв ще помогне супер много. Един ми това в момента е грешка на джунглера и то много голяма. Линията, която трябва да стомпва Моргана и Грейв, защото те наистина трябва да стомпват в момента с този BF сорт, който има Грейвса и с тези 30 CS, които има над Калистата. В момента този дабъл бъв уравновесява нещата доста. Долу виждаме дайв, тук Сол обаче ще умре. И този дайв не мога да казва дори, че е алърт. Мисъл, кил за кил е, но Олаф сега ще вземе много експириенс. Ето отново този плей видяхме с треш плюс Калист. Много е гадно такова, когато имаш и Рома на Ориана. Това е грешка в Рома на Ари, това е грешка на Орианата. По никакъв начин не сигнализира,
Ето поне този път сложи от тук пинк кард. Този храс мога да го проверявате. Да, те поне сега ще го... Не! А, добре, видява. Видява. Но това е грешка на Орианта. Тук виждаме, че сега принуден на пилота да се превере, но Сол се телепортира. Тези неща също трябва да ги таймвате кой кога, но това са вече наистина много детайли, които се забравят. И то в Solo Queue не е чак толкова важно, нали, да помниш телепортите. Защото в случая този отбор трябва да е таймнал в момента телепорта на Гнар. Ако има тайминг на телепорта на Гнар, винаги могат да предприемат нещо и да го изкомуникират. Само че червения отбор няма телепорт. Виждаме, че Нидалито е започнала с Ignite, няма телепорт, което... Няма... Сега ще видиш силата на Калиста. Ще успеете да я догонят. Този байнт попада отново. Браво, браво на Морганата. Браво на Морганата, наистина от началото на играта страшно прецизна. Но пък мене ми изненада Калиста, при положение, че е толкова лесен герой за додж. Мисля, ти си имаш умение, с което мога да доджваш и да летиш из картата, кажи речи. Мисля, че... Ами той тук изобщо не трябваше да остава. Няма кула. И се риковаше на някакво много скандално място. Е, тук се риковаше. Извън храста дори. В смисъл, поне да беше в храста. Но дори да беше в храста, не е извинение, защото тук е много... Няма как да няма лардове. Защото няма кула. Тоест Грейвс в момента, ако някой му дойде от реката, той е мъртъв. Защото няма как да избяга. Целият този път да го измине и няма какво да го защити. Но пък Ари, той е 4-0-1. Тя бие, виждаме, Орианата е тотално useless. Изпусна линията на Олтиан. Имаше превес още на първи левел, т.е. тя беше втори, а Арито беше първи. И тя... Дори там беше грешка на Арито. Арито тръгна да трейдва, при положение, че има левел разлика. Който този левел, първи срещу втори, е огромен. Ето сега това не е дали ще умре. И то умре, защото беше един левел разлика, който ето пак казвам. Левел разлика от голямо значение. Плюс, че не мога да скочиш така на Гнар, ти си AP Nidalee. И си 2-6. Гнара има армор, нали? Той не му помага толкова също Nidalee, но... която особено на AP има CDR за туши. Но в случая трябва да се дава сметка Nidalee-то, че даже беше близо до стена. Тя скочи тук, ето беше битката, което Сол просто е лутна в стената. И да. Не знам, много странна е тази игра. Аз мислих, че хората са научили малко да играят, но... Скандална, но не може на 14 метра да си с 80 фарм. Сориана, това е... Не това в момента, какво прави Морганата? Ето това ви казвам, ето такива малки неща. Тък ме похвалихме. Да, но ето го и... Те просто ги хващат един по един. Такъв им е компо и на хетч от беге, че Лиси не може да направи плей, Арито може да направи плей, Треша може да направи плей, Калистата може да хвърли Треша. Въобще има толкова много ингейдж и места за плейове, герои. Не оцели. Не си спусни бумеранга, нуп. Оцеляваш ме хрен. Червените продължават да се разхождат сами. А, оцеля. Да. Тук реално тази Моргана, където умря, не знам какво си мислеше, че прави. Само малко дайв, ама Юи трейдва. Брата на Хилисънг, боговете на Треш, може би с това. Не си тръгна с празни ръце от там. Да. You have not earned victory. Не би скочил нов, май френд. Няма и да скочи, защото има отново левел разлика, отново трябва. Ето този детайл, примерно. Окей, левел разлика, но оф, има ред бъв. Някои хора тези неща ги пренебрегват. В смисъл, мисля, че нямат голямо значение, а те са от голямо значение. Този айтем винаги се прави на Калиста. Тя от героите, които няма да видите да стакват атак демидж в началото, а ще правят нова атак спид. Защото давам пример с Poison на Twitch-а, който се наслагва до 6 пъти. И след това се активира, нали, Contaminate, тогава се казваше Expunge. Сега е Contaminate, нещо от този сорт. Може само 6 стака на Poison да гръмнат, нали, докато Калистата със същия, нали, такъв пасив, само че
те са unlimited, ето тези стрелички. Тоест, колкото по-бързо стаква тях, и колкото повече сте, толкова повече демедж ще прави. Следователно, за да стаква повече, трябва да има attack speed, който тя го има страшно много с Hurricane. Даже ми е чудно следващия айтем, някои правят Blade, някои правят Shift, т.е. прави се втори атак спид. Айтем, но не знам точно какво ще направи. А някои правят и Phantom Lancer. Но може и Търстър да направи, зависи. Зависи как избере да го играе. Вижда Офа отново някакъв Counter Jungle прави, който реално... Да, ще лиши може би от Калисата от Red Buff. Не знам, тази Ориана и трябва около 20 минути минимум да се върне в играта. А и Hurricane, нали, освен че дава много атак спид, позволява, нали, този мултишот, който има, дава... Бе, въобще мога да прави демидж на 3 таргета, не само на един в тимфайт, което е много важно. Тук виждаме, че сега и Булбъп ще го вземат. Въпрос на време е Headshot BG да затворят играта. Защото Nidalee-то е useless. Каква е тази анимация и what made? Бъгнал се смайта. What? О, да видим. Цели. И е, то не прави почти никакъв демидж, а той има 70 Magic Resist. Тя има едно Морео. Дори не знам, що хората играят AP Nidalee. Нали, ако не си кореец. Имаше само един, който го играеш, това на топ лейн. Ако си корец, мога да играеш всичко. Да. Това Ари, плюс това да прави някакви много така интересни айтеми, освен, нали, DFG-то си DFG. Той ще започнало нещо друго да прави, ама то му е за CDR-та, не е лошо. И ето го Морелото, всъщност. Ще направим Морело преди зонията. Това беше този айтем. Чак сега направи Атин на Орианата. Дори да вкара 5-man ultimate, няма да направи нищо. Тази степен на играта. Много хора между другото ме питат кога е по-правилно да си направиш Void Staff. Ами най-просто е гледате кога... Когато имат над 80 Magic Resist другите, тогава вие си правите Void Staff. Преди това Sorcery Shield са ви стига. За да пенетрейтвате доста голям арм. Когато вече имат над 80, тогава мисля, че е най-подходящото време за Void Staff. Тези неща винаги трябва да ги гледате. Кой колко армор има, кой левел е тук, виждаме Soul Sa ult на само и само за дръпне Graves-а назад, но нямаше фоллоу, тук малко ниска комуникация в отбора на Headshot BG. Ох, Морганата как се заселява. Не се търси енгейдж, но сега ще намери убийство. Смъртта си. Отново енгейдж от Калиста и Треш. Да. Много силен. И вижте сега какво прави този герой. Този Shockwave. Ник 0 демидж. Най Shockwave, най. Ще прави... useless. Аз не знам ни дали тук си участва. Тя няма план, че тя ще умре, дори, ако беше минало. Добре, ето това направи. Тя не знам дали осъзнава, но умря. Това беше много грозно. Ами, свакавам, че... Това, което направи Морганата, тези, всъщност, позишнинга е много важен. Трябва да знаете какво следва. Морганата искаше engage, но как ще го получи тук този engage? Това е много неудобен файт. А нейният отбор е някъде тук и тук. Тя се намира тук. И веднага пое фри демидж от Ари и мисля, че от Калиста тогава се обърна за някакви хитове. Тогава се обърна, мисля, че игнара и с бумеранга си. И... Реално нищо не спечели, даже изхъби флаша си и накрая умря. Може да търсите такъв engage, ако имате зони, защото тогава флашвате в тях, цъкате ултимейта и пускате зонята и даже може да направите много готин плей, защото доста хора ви фокусват докато сте в зони, нали, има такива. Които то в зони аз ще помпам върху него, за да го убия, нали. Или може да доджнеш някакъв скилшот с зони, или може да направиш нещо, но начинът по който Моргана го изигра беше доста слабо и не донесе нищо на отбора. Тази анимация. Е готина. Нищо се е бъгнала. Да, тя готина. Друго заете ми, как спомена по-рано, кога си взима Magic Resist.
Това си е голяма част играта. Преди сме го дискутирали, че, нали, кажи ми билд ордър за еди какво да, си. Нали, не можеш винаги да играеш с един темплейт от айтеми. Точно така. Много често може първоначално да слакаш в играта, нали, да нямаш, нали, да губиш своята линия, съответно трябва да реагираш. И ако другия отбор го играе по-танки, трябва да реагираш също с или армор пенетрешен, или с меджик пенетрешен. Ето, Треш отново беше хвърлен горе, това е много добър тук зонинг, защото въпреки, че той умря, успяха да си секюрнат барона. Така че жертваха Треш, за да спре всичките и за мога те да си направят барон да няма евентуален стил. Е, тук Сол много хубаво се флашна и просто ги разпиля. И дори вариантът в Файлкам дори да вкара хубав шокуев, тя има 0 демидж и нищо не мога да направят, трябва просто да напишат Surrender тези момичета. Тя вариантът няма никакви айтеми. Именно. Тя има един атин, който тя е с... Колко е бирти време тази Ориана? 120! А, пък ако си вземат... Ето даже, ето го хекс дринкера на Калиста. В момента тя няма... Тя има 80 magic resist. Плюс този шилд от хекс дринкера. Никога не мога да умре тази Калиста вече с Бъттърстър и така нататък. Сол също има хекс дринкера, той пък плюс има и Негатрон Клок и Лармок. Той няма да умре. Ох! Ето карито е убил един, ама какво? Се изокумила за втори. Не, просто се е хванали, но Phantom Dancer виждаме на Graves. Много хора правят Static Shift. А кога се прави Static Shift, когато нямате... В смисъл, една идея за Static Shift, да го направите, когато няма отбора ви Wave Clear, защото Static Shift все пак пуска Chain Lightning и една идея по-бързо клирва. Но Graves и Orianna не трябва да имат проблем с Wave Clear като цяло. Може би затова направи Phantom, но аз някъде обичам повече Static Shift на AD Carry-тата, не знам защо. Просто повече бонус демедж дава един вид Chain Lightning, защото може да критне. Виждате критикалите на Грейс, той не може да тъкне по 120 криповете, лад. Че виждаш на Грейс, какви айтеми има към момента? Infinity и Phantom. Infinity и Phantom. По принцип за тази минута не са малко айтемите, но той играе най-добре от отбора си, вижте, той е 200 фарм. Нали, 200 фарм е окей, имайки предвид, че падат супер много, той държи фарма, но все тая. Е, в началото на играта те си печелиха линията за с Моргана. Те спечелиха. Морганата хвърлиш много хубави байндови, сега ги хвърли, но ето... И го прибира този треш, това е много гадното, че Калистата може да те спаси. Другият отбор просто не могат да инициират битката. Солт отглезна и няма ли си нещо умре. Не няма да умре. Ох. Защо дръпна? Защо дръпна? Добре. Колко голям е Гнар? Ами доста често хората вече правят именно този билд на Гнар. Правят Бутуши, веднага Хекс Дринкър, след това правят Вармок. След това с тези два айтема си доста танк, имаш всичко. Освен че нали нямаш армор, де, но той има нинджа тави. Ай, той армор за какво му има един Грейвс, който има Infinity с Phantom. Реално той Грейвс ще го критне максимум 300-400 демидж. И хъс бъгът ще печелят тази игра. Просто героите, които са избрали енеми отбора, са... няма никакъв смисъл в тях. Нямат изградена композиция, не се връзва цялото нещо. AP Needle на топ лейн, което вече не се играе. All of Jungle, който много малко хора могат да го играят и въобще да бъде така... силен, да може да го изиграеш, трябва да го играеш наистина много добре, да знаеш какво да правиш с него, защото оптималният начин на игра с него ти променя играта. В случая този буквално не знаеш какво става, някакъв каунтер джангл правиш, където нищо не правиш, умря, 100 дабъл бъв, където после върна Калисата. Е, тези неща, примерно ако сте джангл, трябва винаги да внимавате, ако да ганквате на малко кръв, някакви такива неща са безмислени, тробват играта и после ви псуват заради това нещо и вие псувате и става тежко много. Общото червения отбор е единствената, нали, добра линия, която си е спечели в началото на играта, бяха Грейвс и Моргана, те много добре играха. Но наистина в момента, в който Олаф умря и Калисте взе двата бъфа от него... Тя се върна, тя падаше с 30 и нещо CS. Се върна обратно в играта и вече бяха до там. Това най-големият проблем беше всъщност и Ари и Ориана матчъпа е скил матчъп. Там няма, кажи речи, каунтер. Може би Ари има малко по-е фейвърт в този матч, защото има по-е мобилни, може да дожи на шокуеба, нали, с нейния ултимейт. Но пък там вече, ако пък Орианата е добра, може тя да отплева. Така че този матчъп е малко сол-сол.
Но в случая, да, това е горе-долу. Аз по принцип това съм го правил преди на моят стрим с анализирането на игри. Там дори паузвам, обяснявам какво е трябвало да стане, каква грешка е направена. Това на по-низките. Тук гледахме, се води, че гледаме, нали, тим срещу тим. Headshot BG видяхме, които спечелиха. Продължават явно някъде нагоре в този турнир. И някакъв друг отбор, който би трябвало да се води хай, защото предполагам, че това е някъде по-нагоре вече в бракета. Изиграха доста слабо играта си. Имаха доста грешки, които ги допускат хора в Silver, в Gold. Така че това, че сте Diamond, не означава, че сте перфектни. Напротив, в Diamond се случва най-грозните игри, които съм имал. Аз съм в Diamond, честно казано. И там хората имат самочувствие, защото са Diamond, нали? И става нещо страшно. Другото главно нещо, което видях, че просто червен отбор, аз не видях някаква конкретна композиция и те не знаех как да енгейджват. Нямаше, да. Нямаше. Те имаха и енгейдж. Те имаше нещо между полки. Всеки решил да си играе каквото му е кеф. Нали, което, нали, няма лошо, но когато искаш да спечелиш, трябва малко повече. Единственият енгейдж, който имаха, беше именно тази Моргана, като тя не е точно енгейдж. Доста хора мислят, че, нали, може да си енгейджа с Моргана. Може да се позвижда, си енгейджнеш. Ако се случи така позиция, където мога да влезеш в буквално всичките и да имаш зония. Защото ти дори да влезеш и цъкнеш ръб без зония, ти си съпорт Морган, ти ще умреш. Просто фокусът и тушотват. Такива ситуации трябва винаги да ги премислите. Пак ви казвам, най-важните неща са винаги гледайте да фармите горе-долу оптималното, което е. Така си го правете. 10-та минута 100 фарм. Така е, това го гонете. 20-та минута 200. Разбира се, протата фармат повече, но аз не знам как го правят. Те са прота. Ако сте джунглър, винаги опитвайте се да мислите къде се намира другия джунглър, къде мога да гангне, за да мога да вие да каунтерганга, кога вие мога да каунтер джунглвате. Не давайте дабл бъв на другите линии, защото освен че вас се пребавате, пребавате и другата линия, т.е. губите два юнита. Все едно. Тези неща, гледайте разликата в левелите, искате да скочите на някой, но той е лево и половина над вас. Всичките статсове са повече от вашите и един скил има по-голям левел от вашия. Така че тези неща ги мислете. Или 6-ти левел срещу 5-ти левел. Той има ултимейт, аз нямам. Това са най-простите неща, за да си оправите играта. Лардове не забравяйте да купувате и, разбира се, си гледате картата. То много хора не си гледат минимапа и след това ти що не ми пингна. Ами ти си длъжен да гледаш, нали? Он е длъжен да ти пингна, ами ти си длъжен да си гледаш мапа. И това е, което искам да кажа горе-долу. Аз това пак казвам, съм го правил на моя стрим, избирал съм хора рандом от бота ги тегли, нали, без значение от дивизията. Те влизат в соло кю игра, казват ми коя роля мейнват, аз влизам и спектейтвам и обяснявам не само техни грешки и това, което трябва да правят, ами въобще и на всичките от отбора, кой какво е направил, какво трябва да направи, какво трябва да дигне, да билдне и така нататък в дадените ситуации. Така че ако това ви е било полезно и искате да се случва по-често, аз ще го правя на моят стрим по-често, като почна да игра пак лига, само ще се настройвам да влезам да игра, а може да го правим и тук в предаването. По такъв начин ще изтеглим някой рандом от вас и ще му влезем в играта и аз ще обяснявам, нали, какво, защо и как. Така че може да гласувате, ако ви се изкефило, да го правим по-често и аз да го правя и така. Ами това беше от нас за тази седмица. Следващата седмица очаквате CSGO School. За мога ви подготвяме за Нинджи, за Game да, Ninja. Да, трябва да се подготвите за Нинджа. Тук да се ви подготвил малко, да ви поне с информация. Basic. Това са basic неща. Всичко друго се постига с повече игра. Другото, което е, че следващата неделя отново предаване CSGO School и след това вече става 7 февруари и става време да си играят квалификациите. Та очаквайте ни вече в събота и неделя от 7 февруари. От 2 часа. Да. Време е да ставате нинджи. Да коментираме нинджите. Сега с Голско аз ще го гледам. Да видим кой е ламер от двамата ще го прави. С чуда. Зинга и Лимит. Един от двамата ламери. Ще направи Лолско. CS. Дано да направят Лол, че това е едно за правят CS. Нали? Същото е. Ами, това беше. Гледайте ни другата неделя. Пак от 17. Пак малко след 17.00. Знаете канала, посещавайте Facebook страницата ни, посещавайте сайта ни, който пак ви казвам, защото имаш хора, които ми питаха жив ли този сайт. Апдейтнате, слагаме новини, съживяваме го, но не мога да се живим без вас, така че се активизирате и вие бъдете по-активни там и ние ще бъдем по-активни, разбира се. afkativi.bg и новата ни платформа play.afkativi.bg.
където именно за всякакви турнири, не само за Game Ninja ще бъде тази платформа, въобще изобщо очаквате да правим мега много неща. И не само на тези игри, на Heroes of the Storm, на Hearthstone, StarCraft, да, въобще всички игри ще се опитаме да върнем, затова е тази платформа и затова вие трябва да се регистрирате там и да се надъхвате, да тренирате, за да може после да се кефите като участвате на турнира. Значи това беше и до другия път.